Няма фото, видео. Виж къде е заклещено. Виж къде е заклещено. Майк си ебал тук. Юбре, така. Давайте, момчета, смело. Чакай малко. Няма катерни тук. Аре, битаче, давай. Чакай, Миро ми да направим етапа. Та полети. Бас си ужаса, дай се връщаме. Каската ли ми стана малко, ама се ли ми стана голямо, трябва да се Миро, давай! Няма, тук бучка няма изкарване. Дай да хванем да му сурне на моя предница. Майка му, татко му, тук е ужасно. Педерас, мръсен! Къде да прикара, бе? Дивак! И бащи сме се щупи аз тук бучка, дай го сваляме. Битаче, ела да ти коше. Само предница да издърпаме. Ела да помогнеш.